Ден 5 на отваряме коледни календари, опаковаме вашите поръчки. Вижте, специално си сложих зимна шапка, за да може да ни стане по-коледно, защото с това време надали скоро ще има сняг навън. Това изобщо просто не ми беше оправданието, че съм странна и хода с шапка вкъщи. Айде, Александрина, бити, тук ли сме? За няколко дни буквално превърнах стаята си в офис. Хаштаг стаята ми е бардак ли надушвам? Започваме първата турбичка с Вирджиния, като на нея се падна спортната розова чанта, бялото не се серче, синята кутия за хранене, плюс Lady Flower и Lady Rose. И разбира се, знаете, че всяка коледна турбичка идва с сребърното ни бижу, които са супер сладките камъчета. И коледното ни олиозозни кризма шайни с мирис на бисквитки. Следващата златна турбичка е за Ивет, като на нея се падна Sweet Choco, лимитирания ни шампуан и душ гел с магнолия и роза, бялата кутия за хранене с разделител, плюс термошишето черен вариант и черната спортна раница, плюс разбира се двата коледни продукта. И освен тези продукти, отделно тя си е поръчала още два продукта. Казвам ви, че всички, които сте си поръчали допълнителни продукти, ви ги слагам в самата турбичка, за да пътуват заедно и да не се правят две отделни пратки. На Ели се паднаха мелоновата чанта, плюс розовия дневник и маската за многократна употреба с зелен чай, с Lady Flower и Lady Rose, плюс двата коледни продукта. И последната златна турбичка в това видео е на Деси, като на нея се падна бялата текстилна чанта, розов несесер от новите, една синя кутия за хранене, плюс маската за многократна употреба с праскова, както и Sweet Kiss. И двата коледни продукта. Започваме да отваряме календарите. Ден номер 5. Този път да не е отишъл на някаква Да, страхотно. Тук имаме 3 продукта. Излагах! 4 са. Какво е това? Вие може ли да се прибирате там, откъдето сте дошли? Да, благодаря. Първоначално, между другото, това ми прилича на гащи, но се оказа лента за коса. Радвам се, че не е първото им предположение, ще да бъде странно. Продължаваме с втория календар. Търсим тук или 5 или филмф. Филмфа. Добре, окей, това е 2 в едно контур за вежди. Готино е, между другото. А ако ти искаш да опаковаме твоята мистериозна турбичка с името ти на видео, отивай към сайта на Александрина Бюти или Алексчето. И не забравяй да харесаш и последваш за ден 6.